Сега, освен всичко друго, днес е и 1 май, ден на труда и на работническата солидарност. Това е повода в студиото да бъде Пламен Димитров, президент на КНСБ. Добър ден, добре дошли. Здравейте и честит празник на всички работещи българи. Честит празник. То не е много празнично, защото сега преди да почне разговора си говорихме, че цените в магазините вече никак не са празнични. Заплатите ни не са горе, кой знае колко по-високи. Даже да не кажа, че не са изобщо по-високи. В този смисъл, господин Димитров, за какво ще настоявате при в тази актуализация, в юнската актуализация на бюджета? Може би трябва да се преосмисли нивото на минималната работна заплата с оглед на това, което се случва. Вие знаете нашето искане още от началото на бюджетна процедура 22, минималната работна заплата да бъде установена на 760 лева. И то трябва да стане от 1 януари 2022 година. То не стана от 1 април. Сега естествено очакваме и настояваме това да стане от 1 юли. С подобен ръст би се покрила поне инфлацията. Това е официалната инфлация. Защото личната инфлация на всеки един от нас е различна. Зависи колко пуваме. Дали домата, какво показват вашите изследвания? Вие имате... Вие имате хора, които се занимават с това да изследват инфлацията, да я мерят. Какво показват тези изследвания? Колко? Официалните данни на НСИ март-март, кумулираната инфлация са 12,4%. Нашите очаквания са, че тя ще мине 15-16% в следващите няколко месеца и ще продължи да расте до края на година, така че поне толкова, за да може да запазим покупателната сила. И то отново казвам, зависи за какви заплати. Тези, които са с по-ниските доходи, обикновено купуват части или цялата кошница на ограниченото потребление, тези 32 стоки и услуги, които най-много растат. Хляб, сирене, зеленчуци, олио, всъщност ръстовите там са почти двойни на това, което казвам. 18, 19, 20 до около 30%. Отделните стоки, да не ги коментирам, сега има ги на нашия сайт, ако някой иска да види нашите изследвания. Бензините и дизелите минаха 42-3% и продължават да растат, макар и по-плавно, по-бавно, на годишна база говоря. Тоест, инфлацията от всякъде е такава, каквато наистина я усещаме. Тя не е някакво субективно само възприятие на това, че така не се струва, че растат цените. Наистина растат и то с левове, не с проценти. Добре, тия 760 лева ще свършат ли работа тогава? Междинно, за 1 юли, да. Значи ние Що Асен Василев заговори, че това ще бъде замразена тая заплата след това за 2 или 3 години, нали така? Не мога да се съглася по никакъв начин, че тя ще бъде замразена. Не съм сигурен, че той ще потвърди това, което беше написал Министерството на финанси, защото той публично това не го е казал. Аз много внимателно следя какво е казал по тази тема. Това беше записано от Министерството на финансите в средносрочната бюджетна прогноза. Да. Това са по-скоро чиновнически технически документи, а не са политически ангажименти, които със сигурност трябва да бъдат поети сега. Но минималната работна заплата трябва да продължи да расте изпреварващо следващите години, с оглед да достигне най-накрая заплатата за издръжка. Знаете, че от няколко години ние изчисляваме тази заплата. Не е издръжката на живота само, а вече колко трябва всъщност да взема нетно човек. И към настоящия момент, ако живееш сам, трябва да получаваш малко над 1200 лева нетно, за да можеш да се справиш. Ако сте двама, всъщност около 2300 трябва да влязат, 2300 лева трябва да влязат в бюджета на домакинство, за да можеш да живееш сравнително добре в българските стандарти. При това са последните ни числа от март месец. През април ръстовите продължават да вървят, както знаем. Така че за второ тримесечие това ще бъде още по-високо към края на тримесечието. Следователно няма друга алтернатива, освен ръст на доходите. Затова ние навсякъде в момента, и в частния сектор, и в различни конкретни предприятия и браншове, това искаме и на много места го постигаме. Между другото, между 15% увеличение през първото тримесечие в добивната промишленост, тежките такива, да ги кажем, химията, металургията, минодобива като цяло. В преработваща промишленост, в немалка част от тях секторите бяха постигнати увеличения. В фармацията, и това ще продължи като наши искания, няма как по друг начин хората да се справят, освен с увеличение на заплатите, отново казвам, поне 15%, за да можем да покриеме съответно инфлацията. Това важи и за всички работещи на бюджетни системи. На тези, които плаща правителството, трябва да предвиди поне 15% увеличение от 1 юли, за да може да покрие поне инфлацията, и на това ще настояваме сега в актуализацията. Въпросът е и какви други антиинфлационни мерки могат да бъдат взети, освен увеличението на минималната работна заплата. Разбрахме вече, че, например, БСП са предложили замразяване на някои цени. Сега говори се за, особено с оглед на спирането на руския газ и покупката на нов, от нови източници, който
които ще бъдат на по-високи цени, компенсирани и там на някои от предприятията. Какви са верните ходове според вас? Аз мразя да говоря за замразяване и на каквото и да е било и за мораториуми. Това са грешни подходи, които след това дворят след себе си или до корупционни схеми, или до някаква спекула обикновено. Но компенсаторните механизми са тези, които прави цяла Западна Европа и го прави веднага. Как? Даже кажете как се справят нашите. Ами, в Гърция, примерно, дават компенсации от януари месец за газа. Вярно, Гърция е по-зависима от производството на енергия и тяхните цени за бита. Всъщност не са регулирани като нашите, нито на тока, нито на газа, и затова трябваше веднага да почнат да плащат. И те плащат в момента и на домакинствата, и на предприятията от януари месец. И не само Гърция, давам горите, че тук е много близко до нас. По същия начин, както ние се опитахме в началото плахо, после по-ясно да компенсираме ръста на цената на енергията за небитовите потребители, по същия начин трябва да компенсираме ръста на газа, който ще калкулираме в момента. Около 25 000 фирми в момента са зависими от цената на газа. В някои от тях много повече, малко на брой. Всъщност знаем торовите заводи, някои други фирми, които ползват газа за суровина. Но всички останали, в това число и в стъкларската промишленост, в металургията, които ползват газа за гориво и не само там, имат проблем. Около 240 000 души работят там, т.е. малко на 10% от наетите българи. Следователно към тях трябва да има наистина спешна мярка и това част по-скоро заедно с продължаването на енергийните помощи, които чух тук Лена Бориславова, че обмислят да продължат, слава Богу, да го направят, защото иначе вървим директно към заплаха за работните места. Припомням, че мярката 6 към 4 ще продължи да работи само до края на юни месец и тя сега трябва да бъде непременно използвана от всички предприятия, заедно с тези мерки, за които говорим за компенсации, не за тавани или замразяване, а за компенсиране на ръста над определено ниво, което е горе-долу същото, но езика е важно как се формулира, тъй като би трябвало да сме ясно в какви условия живеем. Някой казва, добре, ма то няма да има пари. Значи искат и за заплатите, за минималната, за газа, за тока. Бързам да кажа, това не е вярно. Само от увеличената инфлация към момента, нашите разчети показват, че на полугодието около 2 милиарда повече ще бъдат съответно приходите, само заради инфлацията говоря, не говоря за данъчна събираемост по-висока и така нататък. А на годишна база можем да стигнем и 4 и повече милиарда лева допълнителни приходи само от инфлацията. Следователно толкова могат да бъдат и похарчени в разходната част, както за допълнителни компенсаторни мерки, така и към домакинствата и към работещите, които чакат своите доходи от бюджета. Така че и това е само първото четене, да го нарека, на актуализацията на бюджета. Второто четене, като гледам по-навътре, ще видим, че имаме над 8 милиарда лева заложени капиталови разходи, които няма как да станат от тук на така. Поред причини да ни коментираме, видяхме докъде сме с пътностроителните. Каза, че оптимист. Добре, нека да бъде оптимист. Аз смятам, че поне няколко милиарда минимум от тях могат да бъдат пренасочени като разходни пера, без да увеличаваме дълга към други по-спешни мерки, такива, за които говорим. Припомням ви, че актуализацията беше заложена в първоначалното намерение на правителството, за да финансират някакви реформи. Такива не се създават на хоризонта, може би по обективни причини заради всичко това, което става, всички кризи около нас, но работната група за пенсионната реформа е до никъде, всъщност няма никакви варианти, които да сложат на масата, които искат пари, казвам нещо допълнително, освен увеличението на пенсиите, които може да стане най-вероятно и ще стане без пенсионни дълбоки промени в законодателството, което може би пък е добре, на парче не би трябвало да се прави нищо. В здравеопазване също не виждам някакви сериозни намерения, макар че беше записано в коалиционно споразумение. Нямаме стратегия по доходите и не се работи по нея. Енергийна подобна също нямаме и също не се работи по нея, или поне ние не участваме в нея. Тоест, ключовите реформи или част от тях, които казах в момента, които бяха заложени да стигнат до средата на годината с някакви евентуално реформиращи се сектори, които искат някакво финансиране, като че ли няма да бъдат на масата, но пък всичките фактори, които казахме вече, искат допълнително финансиране и това може би ще бъде най-смислената актуализация на бюджета, да ориентира повече разходи с допълнителните приходи към тези спешни нужди. Докъде стигнахме, господин Димитров? Преди 2-3 седмици тук беше мисията на Международния валутен фонд и аз си направих труда, два пъти го прочетох, защото не ми се вярваше, че са го казали. Да, казали са го. Но в средносрочен план Международния валутен фонд препоръчва реформа на плоския данък с цел намаляване на неравенствата и освен това се обявяват против заложеното в бюджета замразяване на повечето заплати в публичната сфера на фона на високата инфлация. Значи стигнахме до там, Международния валутен фонд, една
по дефиниция дясна финансова институция. Консервативна поне. Консервативна, хайде, да ни каже, че е време да отпуснем малко колана, така ли? Очевидно, ние имаме среща с мисията на фонда и там наистина се говори за много ясна философия. Това не е от днеска, между другото. И не е, понеже Кристалина Георгиева станала директор. О, далеч съм от тази, не. Само отговаряте, да, като това чух, нали? Тя като стана така, че презиха да ни приговаряте неща, които няма никаква връзка с... От доста години фонда всъщност започна да разбира, че е правил доста сериозни грешки във времето назад. Надявам се да е устойчива тази тенденция, но не съм много сигурен. Тяхните препоръки, наистина, които основната им цел не е да променят данъчни модели, не, трябва да време да го кажа. Вие го казахте, но нека си да го изведа пред скоба. Борба с неравенствата. Това е всъщност основният бич, тъй като това могат да се бори демокрациите в света. И това се вижда, че много сериозно работят, съжаление, за популистски и всякакви други формации, които накрая водят след себе си до опустошителни резултати в край на краищата в много държави. И от тази гледна точка има промяна на мисленето на МВФ, не само тук и в развиващия се свят, до някъде. И аз се надявам... А има ли да промяна в мисленето на Министерство на финансите? Какво показват вашите впечатления? По отношение на данъчното облагане няма такава. Аз силно се надявам обаче поне необлагаемия минимум, който е част от въвеждането на някакви стъпки на умерена прогресия, да има някакво развитие, тъй като три от четирите партии в коалицията, в тяхните предварителни предизборни програми бяха записали, че се въвеждат необлагаем минимум, да припомня, по различни форми, като семейни помощи, като, т.е. помощи към семейства с работещи семейства с деца, или като необлагаема сума, или като минимална заплата, която да не се облага. Различни варианти, но това го има. И аз го очаквам. Василев, между другото, не го е така подчертал, че за 23-та година ще го възприеме, но аз очаквам бюджет 23 това да се коментира. Даже сега ще поискаме още за тази актуализация, ние поне ще поискаме въпросът за необлагаем минимум, поне ясно да бъде сложен на масата на дебата. Има ли желание някой да го коментира? И тъй като следващите 60 лева, ако е необлагаем минимум, нали разберете, че по този начин всеки българин ще получи и не 70-75 лева в джоба си на месец разполагаем доход допълнително от тази мярка. И тя е устойчива, няма кой да му я вземи. Е да, бюджета ще загуби милиарди нещо, но в крайна краща говорихме, че сега в момента имаме възможности за разходи, които да се правят. Така че по отношение на твърденията на фонда, аз не съм толкова изненадан. Ръста на доходите без алтернатива, за да можем да, както да покрием инфлацията, както казах, но и да продължи растежа на икономиката. Огромния процент или част от ръста на брутния продукт в България идва от потребление. Основната част от това потребление е индивидуалното потребление. Има и колективно, вярно, на фирмите, на правителството, но ние, като граждани, това, което получаваме, пенсионерите, които получават, всъщност, де-факто, движим икономиката и заради това ръста на заплатите, всъщност, казва МФ, че не могат да бъдат и не трябва да бъде потискан, тъй като ние иначе няма как да излезем от цялата ситуация. Съвсем накратко, накрая, казахте, че първият голям протест, който предстои, е във ВИК сектора през май. Защо? Там отдавна се, как да кажа, се набира напрежение. Трябваше в края на миналата година КЕВР да започне да разглежда плановете, бизнес плановете за 5 годишния период на ВИК дружествата. Поради ситуацията, политическата, смените на правителството, така нататък, беше отложено всичко това. Вече сме май месец, няма такива одобрени бизнес планове, в които трябваше да бъдат заложени нови цени на водата. Не знам дали всички знаят, но няма как едно ВИК дружество да има признато от КЕВР 70 лева на мегават час, да купува енергия от 300-350-400 лева на мегават час на свободния пазар, тъй като те са там всъщност. И накрая, естествено, че те са в момента, масово ВИК дружества са в състояние на фактически фалит, просто необявен. И заплахата в момента е или да се намери трайно решение, в това число с ръст на цената на водата. Знам, някой ще каже, малко не се ръстовите, че сега е цената на водата, но това е безалтернативно също заради цената на електроенергията. Просто те са свързани като ясни съдове. И в края кращата в тази връзка пък и ръстовите на заплатите, където 4 години в тези ВИК дружества няма увеличение на заплатите. Знам дали знаете, но има вече 10 ВИК дружества, в които няма нито един ВИК инженер. За тези заплати, които са наистина смешни, 800-900 лева за инженери, няма кой да се наеме. Така че двата фактора, поносимостта на себестойността на разходите на тези дружества, за да могат да може да имаме вода, и то от вода с качества, които искаме да имаме, и второ да има хора, които да работят там, които да я доставят, трябва да има промяна там. Знам, че никой не иска, нито управляващите, най-малко пък, които да са те,
да предприемат такива непопулярни мерки. Затова хората в крайна краща вече не издържат там и ще дадат на протест най-вероятно средата на май. Добре, благодаря. И няма да са единствените. Между другото има много други сектори, в които наистина тлей напрежение. Знаете и за пътностроителните фирми, за сферата, цялата бюджетна система, която някак си премина през бюджета, но скърца и доста ръмжи в момента и чака да ви дали ще има някаква компенсация. Така че напрежението в много сектори го има и трябва да се вижда с така просто око, ако не искаме да бъдем изненадани в някакъв момент. Благодаря ви. Президента на КНСБ Пламен Димитров в неделя 150 на 1 май. Така завършваме днес. Редактор на изданието беше Мария Филева, звукорежисьор Виолета Панова, музикален редактор Ирена Гаделева. Аз съм Явор Стаматов. Останете с обедния осведомителен бюлетин на Националното радио.